Сега отиваме в центъра на Русе, където се издигат архитектурните му съкровища. Наскоро ви разказахме за предстоящия ремонт на доходното здание, а днес ще ви покажем поредната сграда, която е изгубила блясъка си и се нуждае от спешен ремонт. Става въпрос за известната сред русенци сграда на хотел Балкан. Защо е важно тя да бъде ремонтирана и опасна ли е в момента за минувачите? Отговорите очакваме от Ралица Маринова и нейния събеседник. Рали, здравей! Здравей, Мариана. Да, ние се намираме пред сградата, известна сред русенци като хотел Балкан. Сега колегата Пламен Андреев ще ви покаже табелката, която е окачена на нея. Тя гласи, че е паметник на културата и е дело на инженер Тодор Петров. По него време, от 1905 до 1907, когато сградата е била строена, той е бил главен архитект на Русе. Иначе сградата е била на русенското мюсюлманско настоятелство и е построена с идеята да бъде имот вакъф. Това означава, че доходите, които се получават от нея, ще се ползват за издръжка на религиозната общност тук в града. Първоначално тук се е помещавал хотел Бристол. Това е било до 1948 година, когато имотът е одържавен. През годините сградата е била използвана за различни неща, но всъщност през 1957, някои твърдят през 59, е станала жертва на пожар. Покривът е изгорен, претърпяла е много разширения, много надстроявания и така до днес, когато, както виждате, сградата е в изключително тежко състояние, руши се, пада мастилката, потрошени са стъклата. Тя е била обект на дългогодишни спорове, съдебни спорове по отношение на собствеността. Съвсем наскоро тези дни Върховният касационен съд се произнесе по отношение на този спор. Какво е неговото решение? Той потвърди всъщност решение на Русенския окръжен съд. Сега ще научим от един от моите събеседници. Това е началникът на правния отдел на общината, Елена Тодорова. Здравейте, госпожо Тодорова. Здравейте. Делото, което приключи преди няколко седмици, е стартирало през 2016 година пред районен съд Русе, като през 2021 година районен съд Русе установява, че 5 от сградите, които са включени в хотелския комплекс Балкан, 4, сградите са 5, 4 от тях са изцяло собственост на община Русе, а петата сграда, тази, която е основната, която снимахте, е в съсобственост с мюсюлманското настоятелство, като общината има 1008 от общо 2224 идеални части. Приключил ли е съдебният спор? Спорът приключи окончателно. Решението на районен съд Русе беше потвърдено от окръжен съд. Съответно, Върховният касационен съд отказа да го допусне до касационно разглеждане. Тоест, община Русе вече е съсобственик официално на тази сграда. Да, като е изяснен въпросът окончателно за правото ни на собственост в сградата. Добре, малко по-рано днес, Мариана, успяхме да разговаряме с кмета господин Пенчо Милков, за да разберем каква ще е съдбата на тази сграда от тук нататък. Вижте какво каза той пред камерата ни. Още от самото начало беше ясно за мен като кмет, като юрист, че ние притежаваме 50%, защото няма как общината да получи 2 етажа изгоряла сграда и да възстанови 4 етажа здрава сграда и да нямаме идеални части. Всъщност за русенци трябва да поясним и за вашите зрители, че сградите са 4, чисто правно. И в тези 4 сгради, по отношение на 2 от тях, изцяло са в общинска собственост, а по отношение на най-голямата, тя е в съсобственост с мефтийството. Важно е също да се уточни, че уважавайки мефтийството, въпреки че бяхме в дело, и аз вярвах, че имаме 50%, не сме влизали в сградата, защото тя беше във владение изцяло на мефтийството и сме правили на 2 пъти ремонти на покрива с вишки отвън. Ние тепърва сега изяснихме собствеността. Сега могат да продължат вече разговорите. Дали ние като съсобственици ще търсим ресурси, общината няма такива средства, ще са необходими много милиони или дали да ще се кандидатства за европейски средства, или ще търсим общо инвеститор, т.е. трето лице, което да влезе в сградата и съответно да направи ремонт. Както стана ясно, тепърва ще се търсят варианти за финансиране на този голям ремонт, който според думите на кмета ще струва милиони. Как обаче един русенец с активна гражданска позиция вижда бъдещето на тази сграда? Сега ще научим от следващия ми събеседник, господин Венелин Молнар, който е с така много жив интерес към архитектурата на Русе, основател на сдружение Русчук и с интерес към урбанизма, нали така?
Точно така. Благодаря за тази възможност да споделим нашата позиция. Ние не разглеждаме тази сграда извън комплекса на архитектурното наследство, което има този град и тази страна, защото това действително уникален комплекс за България. За съжаление, първата група проблеми са свързани с собствеността и се радвам, че те бавно и полека се решават, защото без това закона не позволява някакво развитие. Вторият проблем е с визията. И аз по-скоро тук искам да обърна вниманието на вашите зрители и на обществеността в Русе, че тези сгради няма как да се фиксират към времето, когато са построени. Тази на повече от 115 години. Тя няма как да изпълнява същите функции, още повече в тази променена градска среда. Трябва ли максимално да се запази автентичния вид според вас? Като архитектура, да. Като функция обаче може да се преосмисли и такива примери в световната практика има достатъчно много. Тук ключовата дума е визионерство и не на последно място, след това вече идва инвестицията, но без ясна идея за предназначението на тези сгради няма как да се търси и инвеститор и обратното. Пък няма как да дойде инвеститор без да знае какво иска да прави с тези сгради. И ние трябва да ги разглеждаме в комплекс. Тук действително обществеността и общината имат водещата роля в определянето на това на къде да се развива този градски център. Дали да стане архитектурен резерват и музей, или да бъде жив организъм, който да събира жителите и гостите на града в едно общуване за бъдещето. Вие лично като русенец, как смятате, че трябва да изглежда тази сграда? Каква трябва да бъде нейната функция? Как виждате бъдещето й? Аз тук мога да споделя мои мечти, но нито съм собственик, нито разполагам с тези милиони, за да осъществя това нещо, но с удоволствие бих съдействал да бъдат намерени инвеститори, които да я превърнат, да речем, в един технологичен център или в нещо ново от 21 век, което да събира, как да кажа, елита на Европа, както той се е събирал тук преди 120 години и е създал този град. Нещо, което ще подхожда на Русе, така като европейската врата на България, нали? Нищо друго не му подхожда. Благодаря ви много. Ами, Мариана, с това се разделяме с надеждата, че новите съсобственици, вече утвърдени от съда в лицето на община Русе и на мюфтийството, ще обединят сили заедно с активното гражданско общество в Русе да възвърнат блясъка на тази наистина прекрасна сграда. За да я покажем после ние с удоволствие, Рали, благодаря ти.